Сега, към един проблем, който се е забелязва в цялата страна, това е малката гасеница, позната като Борова процесионка. Все повече Борови насъждения в различни места в България се поразяват от вредителя. Тази малка гасеница обаче се оказва освен вредна за дърветата, така и за животните и за хората. Повече за нея ще научим сега от Георги Манев и неговите събеседници. Жоро, здравей! Разкажи ни повече за това насекомо с такова странно име, което и мен дори затрудни. И всъщност защо то е опасно и за децата, и за домашните любимци, какво да имаме предвид. Разбрах, че се получават някакви алергични реакции. Как се действа в такава ситуация? Има вече пострадали. Здравейте, точно така Лора. Малката Борова процесионка се оказва един особено голям вредител, и на територията, където се намираме, т.е. Старозагорско, от години се води много сериозна борба. И държавното горско стопанство, тъй като има поразени доста големи площи от боровата процесионка. Пръската с така, повъздушен път, опитвайки се да унищожат този вредител. В Стара Загора, тази година за първи път механично се отстраняваха. Гнезда на Боровата процесионка. Сега се намираме на територията на лесопарк Тюлбето в Казана, където също от години продължава борбата. Тя не е спирала също Боровата процесионка. Но да, вредите, особено за животните, са много големи. Все повече са оплакванията и от хората. Сега сме в един междинен период на Боровата процесионка. Тя в момента какавидира и това, което се случва, сега ще ни разкаже Петя, който е еколог към община Казанък. Следва една стъпка след няколко месеца която ще направите. Но наистина опасна ли е, нека да започнем с това, боровата процесионка и колко? Като цяло мониторинга, който е извършен на територията на община казалнак нападението от борова процесионка е под 30% и се води слабо нападение за боровата процесионка. Община Казанък използва биологичен метод а, за справяне и за борба с боровата процесионка, като в периода през юни месец ще заложим феромонови уловки, с които а, които ще бъдат а, разпространени на територията на общината. Това представлява феромоновият капан. Тук трябва да дойдат мъжките, доколкото да, знам. Точно така. Той все още не е а, в целия си вид, не е монтиран. Това а, представлява феромоновия а, капан, който ще бъде... Какво а... се случва с дърветата, обаче, да разкажем накратко? Ами, като цяло, дърветата нападнати от борва процесионка се обезлистяват а, от, в, в, в зелено и Щедръжава. Това, което виждате, между другото, изсъхнали борове а, на територията, може би на цялата страна, не само тук в а, е, се дължи именно на боровата процесионка. Ива, така, вие ни предоставихте едни снимки на животни, особено кучета. Тук е място, където много хора идват, буквално пускат кучетата си да се разхождат, но се получават огромни проблеми. Искам да ви кажа, че снимките съвсем не са лицеприятни и може би за това а, така няма да ги видите, но как изглежда животно, което, а така или иначе, се докосва до тази малка гасеничка. Когато животните се разхождат, особено кучетата по-любопитните, душат около гасениците и може да бъде предизвикана алергична реакция и доста по-сериозни проблеми, ако бъде самата гасеница налапана от самото животно. Получават се некрози по устните и по езика и в най-лошия случай може да се стигне и до летален край. Ако се получава на шок. Това, което, а, така, нека и към доктор Генко Миров от а, Общинският а, приз за животни, имаме ли такива случаи на летални изходи и опасна ли е наистина чак толкова много тази професионка, тези снимки, така се опитвам да разкажа, но а, буквално с много огромни поражения по носа, по устата, по очите на животните. Значи всичко зависи от а, имунната система на животното и. А, Пораженията, които се получават, зависят от а, количеството, дали е поет даден на част от тези а, пълзящи гасеници, защото а, някои животни са страшно алергични, правят наистина анафилактичен шок и може, докато а, да няма никакви такива външни поражения, но докато се заведе животното до кабинет, докато му се даде му се. Предложи първа помощ, то може да се отиде. Сега обаче е особено опасен период. В момента духа и вятър. А, а, какавидиралите вече гнезда на гасейниците са пълни с едни власинки и те са опасната част пък за хората. Какво предизвикват от хората към този момент, можем да кажем? Еми, могат да предизвикат и алергични а, реакции. Като цяло, в момента пашкулите са напълно празни, а, защото гасейниците, нали, какавидират. Община Казанък. А, през есено-зимния период възнамерява да извърши механична борба, изрязване на пашколити, които се намират по дърветата, защото тогава е най-удачният период. Боровата процесионка се намира вътре в пашколите, в момента просто тя не е там. Има ли, срещали сте и вие случаи на хора, които се оплакват от досек до борова позиция? Да, има хора, които са получили алергична реакция. Най-често тя е по кожата с различни кожни раздразнения. И също така към животните, които биват разхождани в горската част. Ами това, което можем да кажем, е, че наистина тази малка гасеничка предизвиква огромни проблеми, както по масивите се сборови насъждения, тук в Старозагорско, и към Шипка, и пътят между Стара Загора, Казанлък, територията около Старозагорски минерални бани. Има поражение от боровата процесионка, борбата с нея не е спирала и продължава, както разбрахте, целогодишно, буквално след около два месеца започва поставянето на феромонови капани, които трябва да оловят мъжките гасенички, т. Мъжките вече пеперуди и да. Т.е. Да, .е. да се спре размножаването на боровата процесионка. След това другият а, възможен период а, на борба идва от декември до март, когато се очаква да продължи така нареченото механично отстраняване. Една тема, която ще продължим, и най-вече да се спре унищожаването на боровите гори. Отново казваме в а, буквално цялата страна различни райони различно са засегнати. Ако тази година, примерно, но има по-малко поражения върху горите. Тук в региона, то на други места в България се повишава. Следващата година може да е отново тук. Борбата е изключително тежка.